В индустриални среди знаеш много добре, че нещата не винаги са идеални. Екстремните температури, прахът, вибрациите или влажността могат бързо да повредят критичното оборудване и да генерират скъпи спирания на процесите. Затова, когато говоря с клиенти от индустрията, им препоръчвам индустриалния KVM Aten, решение, проектирано специално за сурови условия, където стандартното оборудване не издържа. Тези системи са изградени да работят стабилно дори в най-изискващите среди, без компромиси. Какво печелиш конкретно? Непрекъснат контрол върху системите си, без непланирани прекъсвания, без загуби на производителност и без стрес, свързан с надеждността. Независимо дали става въпрос за индустриални халета, фабрики, енергетика, транспорт или автоматизации, индустриалният KVM Aten поддържа критичните процеси в действие, точно когато имаш най-голяма нужда от тях. Това е решението, на което можеш да разчиташ, когато работната среда не прощава грешките и оперативната непрекъснатост е от съществено значение. Поръчай индустриално тестване на KVM в твоята среда и виж как се представя там, където е най-важно.